и Агросмарт. За екипата на Леманс настъпуват Мики Митров, Зоран Таслевски, Деян Кайстровски, Кире Кръстевски, Стефан Богдановски, Александър Ангеловски, Филип Лазаревски, Ивица Божиновски, Кристиан Ристовски. Аплауз за екипата на Леманс. За екипата на Агросмарт настъпуват Иван Стояновски, Петър Лепков, Мартин Тодоровски, Мариан Зашков, Сали Салиовик, Пейтулов Якупи, Керим Махмуд, Байрам Ахмед, Армандо Оливик, Горан Стоянов, Горан Коцевски. Аплауз за екипата на Агросмарт. А сега судите на преворот С: Игор Филипов и Йоце Митев. А сега да я слушаме химната на Република Македония. Денес над Македония се раѓа ново сонце на слободата. Македонците се борат за своите правдини. Македонците се борат за своите правдини. Отново сега знамето се вее над Крушевската република. На Гоце Делчев Питогули, Даме Груев Сандански. Гоце Делчев Питогули, Даме Груев Сандански. Горите македонски шумно пеят нови песни, нови вестници. Македония слободна, слободно живее. Македония слободна, слободно живее. На твое.
Samo, sopis. Ah!